полунощ Ева стоеше на балкона, когато небето се разцепи от ярка светкавица и нещо тежко се стовари с трясък в градината Пи. Любопитството й надделя и тя се приближи внимателно. Там, сред разпиляната пръст, лежеше малък, лъскав метеорит, който пулсираше с меко синьо сияние в тъмното. Без да се замисли, тя го докосна. Студената му повърхност изпрати внезапна вълна от енергия през цялото й тяло, карайки я да се почувства необикновено жива. През следващите нощи Ева забеляза промяна в себе си. Когато всички спяха, тя можеше да се движи неуловимо и бързо, да чува дори най-слабите шепоти на вятъра и да вижда през тъмнината като на дневна светлина. Сърцето й топтеше с нова сила и увереност. Една нощ чу писък на малко коте, заклещено на високо дърво. Без усилие, почти безшумно, Ева се покатери и го спаси, без никой да я забележи. От този момент нататък тя знаеше, че метеоритът й е дал нещо специално. Способността да помага там, където нощта скрива всичко. Докато метеоритът светеше тихо под възглавницата й, Ева се усмихваше, готова за следващото предизвикателство, което нощта ще й донесе. Тайната й сила беше нейният дар и отговорност, която тя прие с отворено сърце.